Здравейте! Радваме се, че сте избрали да се включите и да работите заедно с нас в инициативата ни да запазим българските традиции и занаяти и в ръцете си държите кутията ни за шнурова керамика. Кутията ни за шнурова керамика цели да насърчи работата с ръце, творческото начало, което всеки от нас притежава, и сега ще ви разкажа как да започнете. Важното за нас е да вложите и да създадете съд, който е подходящ за вашия дом, за вашата декорация и да се забавлявате на първо място и да откриете ново любимо занимание. В кутията имате парче глина, което е напълно достатъчно да изработите комплектче от 3 съда. Ако искате, може да направите 3 по-манички, като моята препоръка е да правите различни височини, за да стоят красиво в комплект трите заедно, като разбира се може да подходите по много различни начини, или един голям съд. Ако правите голям съд или проекта, с който сте решили да се захванете, е много дълъг и ще има нужда от повече дни работа, глината се запазва пластична и подходяща за работа и моделиране, само ако е мокра. Така че просто намокрете един парцал, завийте това, което сте започнали да правите отгоре, сложете едно найлонче и на следващия ден може отново да продължите вашия проект. Първата ни задачка е да си отчупим парченце от глината и да създадем основата за съда, който сме решили да правим. Разбира се, решението за неговата форма и големина е изцяло ваше. Това, което е важно, е така да споявате парченцата, с които образувате формата, че между тях да няма въздух. Ако има въздух между отделните парченца глина, след изсъхването, вашия съд може да се напука. Дебелината на основата би трябвало да бъде между 7-8 и см дебелина. Леко притискате с пръстчета. Глината е изключително приятна за работа и е много полезен материал, тъй като добивана директно от земята. Тя не притежава никакви вредни вещества. Напротив, много е полезна за нашия емоционален баланс. Подходящо е това занимание, ако сте имали много натоварен ден вие или детенцето ви се струва малко по-изнервено, мачкайки глината, ще усетите как се успокоява, умиротворява и разбира се, включвате в него творческия му заряд. В кутийката има 3 инструмента, като за създаване на основата ще ползвам това, което ви прилича на линейка, за да може да пригладя и да си изравня основата така, че тя да бъде навсякъде еднакво дебела. Ето, остават едни такива парченца, които си събирам на купчинка. След като сме направили приятна основа, ние трябва да я оформим. Може да оформите с ножчето, което сме добавили, или да ползвате предмет, който ви е удобен и подходящ. Натискате и си помагате с инструментчето. Така че да създадете красива основа, която е подходяща за големината, която сте избрали. Слагате основата върху подложката, която сме добавили в кутията, тъй като след направата на съда трябва да го оставите на сенчето и проветрево място да изсъхне. И така е много удобно да се пренася, няма да се разкриви. След като изсъхне, съда самичък ще се отлепи от подложката. Ето, заглаждаме леко стеничките. Ето е основата, с която аз съм решила да започна. Тъй като темата ни е шнурова керамика, разбира се, трябва да започнем с направата на съдчетата. Това е едно много приятно занимание. Намачкате си топченце глина. Аз тук съм подготвила няколко шнурчета. Може и вие да направите така. Може би процесът ще върви по-леко и по-приятно, ако сте подготвили 10 шнура. Как става това? Като разточваме глината.
Шнурчето е малко по-дебело от 5 мм в диаметър. Хубаво е всички шнурчета да бъдат с сходна дебелина. Освен ако, разбира се, не сте решили да експериментирате с декорацията и може да редувате по-тъничко и по-дебело шнурче. Но тогава при изсъхването има възможност да има леки пукнатини, защото всяка дебелина съхне по различен начин и различно време. Ето ми го шнурчето. Готово. За да ми се спои хубаво всеки елемент, е добре да имаме една чашка с вода до нас. Топим пръста и леко подмазваме, все едно слепило, мястото, където ще слагаме шнурчето. Ето. И закрепям с много лекичко и нежно притискане. Ето го първото ми шнурче. Ако искате вашия съд да се разширява нагоре, всеки следващ шнур трябва да бъде малко по-дълъг и съответно да увеличавате диаметъра на съда. Ако искате да се стеснява, всеки следващ шнур трябва да бъде с по-късички размери и съответно да започнете да го слагате леко във вътрешната страна. За щастие, шнуровата керамика позволява много забавление и много игра с декорацията. Може да навивате шнурчетата на охлювчета, както аз съм направила тук. Може целият ви съд да остане изграден и шнурчетата да се виждат. Може да направите и интересно решение, с което на места да загладите шнурчетата и да стане едно красиво редуване между по-гладки и по-наребрени места. Наистина техниката позволява много развихряне на въображението и на вашите, разбира се, лични естетически търсения. Нашата препоръка е да се забавлявате много, да не се притеснявате, защото няма какво да се обърка и смело да експериментирате с това, което предстои. Пожелаваме ви много хубав творчески следобед и с радост ще очакваме да споделите какво сте измайсторили. Лека работа!